откровение, правда. Много те моля да благословиш и църквата си, Твоя Христос е моето сърце, душа да разбера това, което искаш да кажеш на мен грешните, моето сърце, душа, може и послете, дай простор на мислите ми, Боже мой, води ме чрез духа Ти. Амин. Добър ден казвам на всички, сега ще се помолим. Татко наш небесен, колко съм ти благодарен, Татко, че си ни опазил през цялата седмица живи и здрави и се намираме под краката ти на молитва, Татко. Сега ти молявам ти да ни благословиш и да ни отвориш сърцата широко, Татко, да разберем от брата това, което искаш да ни кажеш. А на него, Татко, ти говори чрез него. Не че съм достоен, в името Исус се помолих. Амин. Сега ще изслушаме една песен. Забързал си се, чадо, в този свят, да се трудиш, докато си млад. Не постъпай, мило, чадо, кът глупец, всичко тук изпояш да го молец. Не постъпай, чадо, кът глупец, всичко тук изпояш да го молец. И в имане, и в пари няма да намериш мир. Опомни се, че сгреши, без Христос не си щастлив. Без Христос не си жив. И в имане, и в пари няма да намериш мир. Опомни се, че сгреши, без Христос не си щастлив. Без Христос не си жив. Обърнал си се, чадо, към света, завидял си ти на суета, че натрупали са земни блага, но са роби, мило чадо, на греха, че натрупали са земни блага, но са роби, чадо, на греха. И в имане, и в пари няма да намериш мир. Опомни се, че сгреши, без Христос не си щастлив. Без Христос не си жив. И в имане, и в пари няма да намериш мир. Опомни се, че сгреши, без Христос не си щастлив. Без Христос не си жив. Амин. Добър ден казвам на всички. Добър ден. А, така, да се събудиме малко. Скъпи приятели, брати и сестри, не знам дали всеки един от нас осъзнава във времето, което живеем, и благодата, която имаме в момента. Отново да бъдем събрани всички тук в Божия дом и да чуем думи за вечен живот.
Вярвам, че всеки един от вас, който е тук, го е осъзнал това нещо. Но искам да ви кажа, че днес за нас, като адвентен народ, като християни, имаме двоен празник. Знаете какъв е той? Имаме кръщение, второто, събота. Знаете ли, много се радвам, защото Бог ни е дал първо съботната почивка. Но също се радвам, че днес доста хора ще изключат завет, ще покажат, че те са Христови чада и че от днес нататък ще му бъдат верни до Неговото пришествие. Знаете ли, знаете, няма как да не знаете колко пъти се отлагаше това кръщение. И днес с Божия помощ, ако благоволи до вечера, ще стане факт това нещо. А знаете ли колко молитви бях издигнати, докато мине тази пандемия, то сме още в пандемия, как се казва, но докато се отвори църквата, докато стане кръщението, Бог да ги опази и слава Богу. Вярвам, че Бог не е бил напразно това нещо, защото вярвам, че Той ги направи по-твърди от март месец до днес, ги направи по-силни в Христос и вярвам, че са съзнали и са познали по-истински Христос. Затова ние знаете какво трябва да правим. Въпреки, че се кръстят, ние трябва да продължаваме да се молиме за тях, за всеки един от нас. Но, тъй като времето, много кратко време имаме, затова ще се опитам да кажа най-важните неща. Знаете ли ние, че като адвентисти трябва да сме много щастлив народ? Знаете ли това, че ние като адвентисти трябва да сме много щастлив народ? Съгласни ли сте, че ние трябва да бъдем щастливи? И сме! А, благодаря ти, че ме поправи. Аз нарочно казах ще. Да. Но виждам, че вашите физиономи нека си не ми говорят това, че сме щастливи. А, маските, благодаря ти, Румене. Извинявайте, маските не ви показват вашите физиономи. Но да, маската не може да скрие тук челото. Това не може да скрие, там си личи, че и погледът. А най-вече погледът си показва човек кога е щастлив и кога е тъжен, кога му е радост и така. Маските това не може да скрият. Но аз вярвам, че, вижте, запомнете, ние сме адвентисти. Запомнете го. Очакващ народ. Нали така? И затова моята тема е заглавена очакващ или оставащ. Очакващ или оставащ. Сега ще разбереме. Много бързате, чакайте. Чакайте, първо да чуем това, което иска да ни каже Бог. Дали сме очакващи или ще останем? Бог да пази, нали? На никога не го пожелавам това нещо. Знаете ли защо трябва да бъдем щастлив народ? Първото и най-важно нещо. Изкарал съм три неща. Те може да бъдат и повече, но три основни неща. Защото имаме какво? Какво е това? Библията. А Библията какво прави? Разтваря хоризонта. Питам ви, когато е мъгла, може да видиш напред. Няма как. Обаче Библията разтваря тази мъгла и виждаш хоризонта пред тебе, какво се случва. Съгласни ли си с това нещо? Знаем ли, че всичко това, което се случва, ще се случи? Знаехме ли го? А знаем ли това, което ще се случи за напред, ще се случи? Знаеме. Е, имаме ли оправдание? Библията ти разтваря хоризонта, да знаеш какво ще се случи напред. Но дявола, както се казва, може би един сантим, айде не един сантим, айде един милиметър да е хванала прах малко Библията ми. Защото един сантим е много. Дали моята и твоята Библия са хванали прах? Въпрос, на който всеки от вас да се отговори сам. Но вижте, второто нещо, пророчествата. Тук в Библията записани ли са пророчества? Записани ли са? Записани са. А знаете какво трябва да правят тези пророчества? Те ни помагат да разберем нещата по-нататък. Те ни помагат да разберем, да знаем какво ще се случи. И третото нещо е дарът на духът на пророчеството. Знаете ли кое е то? Дарът на духът на пророчеството. Благодаря ти, сама пастор ли трябваше да отговори? Книгите на сестра Елена Вайт. Няма да ви питам кои са, те са много книги, но поне петокнижието трябва да познаваме и ние с вас. Но запомнете,
Духът на пророчеството не измества Библията. А знаете какво прави духът на пророчеството? Какво? Помага. Сестрата тук вас утвърждава. Добре. Знаете, духът на пророчеството, то напротив, то издига Библията. То издига Библията. Запомнете това нещо. Защото много хора му си кажат, че тези, които читат духът на пророчеството, сестра Елена Вайт не признава Библията, но всичко, което е духът на пророчеството, извадено от тук, от тази свещена книга, скъпи приятели. Така, искам да започнем нашите размишления, тъй като ние знаем какво ще се случи, защо ще се случи, но няма да говорим за това. Искам да отвори Исаия, 24 глава. Вижте какво ни се казва в Исаия, 24 глава и там 4 и 5 стихове, вижте какво ни се казва в Божието Слово. Исаия 24 глава и там 4 и 5 стих. Жалей и вехне земята, чезне и вехне светът, чезнат високопоставените от народа на земята. И земята е осквернена под жителите си, защото престъпиха законите, не зачитаха наредбата, нарушиха вечния завет. Всичко това, което прочетох, случва ли се? Земята дава ли това, което даваше едно време? Преди 10 години, да не говорим преди 20 години, преди 30 години. Знаете ли какво се казва, че хората, които изследват земята, че земята вече изгубила 30% от това, което може да даде. Затова храните, които се произвеждат по естествен начин, са изгубили 100% своя продукт. А пък какво да кажем за храната, която ядеме ГМО-то? Да не говорим там. Вижте, всичко това Бог ни е казал и това се случва в момента. Храната, която ядеш, ти казваш, бе, ядем, ама нещо не ми е вкусно. Хапваш, обаче нещо как си, домата не е домат, как се казва, краставицата не е вкусна, както едно време, даже миришеха, сега нямат нито мирис, нито вкус, а само имат корен. Нищо повече. Нали така? Вижте какво също се казва. Чезнат високопоставените от народа на земята. Искам да ви питам, това нещо случва ли се в момента? В момента в България какво се случва? Цял месец и повече. Протести. А в света не се ли случва? Не се ли случва и това? Случва се. И земята е осквернена под жителите си, защото престъпиха законите. А сега? До сега говорихме за домата, говорихме за правителството, а сега какво става? Тук говори за кого? За теб и за мен. Какво направихме? Престъпихме законите Божи. Наредбите Божи. Но кой е виновен всичко за това? Разбира се, че човечеството е виновно. За всичко това е човечеството виновно. Защото, вие ще отговорите сами. Но, и може какво да кажа, но ще премина към същността на темата за тази сутрин. В Библията са ни записани притчи. Притчи, които са казани от нашия Спасител Исус Христос. Има три притчи, които се отнасят за теб и за мен. Знаете ли кои са? Първата сутринта говорихме в урока. Ако не бъркам, брат Милчо спомена за това нещо. За талантите. Втората. Има ли овце и кози? Има. И третата, знаете ли коя е? Пете разумни и пете неразумни. Затова ще отворим свещеното писание в Матей 25 глава и от първия стих надолу ще четеме. Тогава Небесното царство ще се сравни с 10 девици, които взеха светилниците си и излязоха да посрещнат младоженеца. А от тях бяха 5 разумни и 5 неразумни. Защото неразумните, като взеха светилниците, не взеха масло със себе си. Но разумните заедно с светилниците си взеха масло в съдовете си. И докато се бавеше младоженецът, се дотрема на всичките и заспаха. Напоследно се нададе вик: ето, младоженецът идва, излизайте да го посрещнете. Тогава всички онези девици станаха и приготвиха светилниците си. А неразумните казаха на разумните: дайте ни от вашето масло, защото нашите светилници угасват.
А разумните в отговор казаха, да не би да не стигни за нас и за вас, по-добре идете при продавачите и си купете. А когато те отидоха да си купят, младоженецът пристигна и готовите влязоха с него на сватбата и вратата се затвори. И после дойдеха другите девици и казаха, Господи, Господи, отвори ни. И вижте, 12 стих. А той в отговор каза, истина ви казвам, не ви познавам. Така, моето желание е, нали, никой да не чуе тези думи от тук присъстващи, тези, които ги няма. Да не каже Исус, истина, истина ви казвам, не ви познавам. Но знаете ли, когато ние с вас прочитаме малко по-внимателно това, което ни се казва тук, да разберем какво ни се казва. Първо, тук се говори за младоженец. Кой е младоженецът? Исус. Исус ли казахте? Е, как трябва да сме сигурни, че Исус е младоженецът? Веднага ви казвам. Ефесяно 5 глава, 25 стих, вижте, отговорът се намира тук. В Ефесяно, там 5 глава и там 25 стих. Трябва да бъдем сигурни, скъпи приятели, че той е младоженецът. Ефесяно 5:25. Мъже, любете жените си, както Христос възлюби църквата и предаде себе си за нея. Тук вече сме сигурни, че Христос е младоженецът. Нали така? Добре. Също в Откровение 19 глава се казва, че Христос е младоженецът. Така, за тези, които записвате и изследвате, запишете си. А кои са девиците? Църквата ли са девиците? Хората? Кои са девиците, скъпа църква? Ние. Ние ли сме? Добре. Добре. Ще ви оставя за домашно да си го намерите това нещо. Че ние сме девиците. Така. Третото. Кой е светилникът? А сега де. Пастора избирза. Ахле. Нищо. Светилникът кой е? Словото. Отваряме 119 псалом и там ще отвориме 105 стих да видим кой е светилникът. 119 псалом и там 105 стих. Твоето слово е светило за краката ми и светлина за пътеките ми. Кой е светилникът? Словото Божие. Имаме ли светилници? А който има светилник, да си го вдигне светилник. Кой има светилник? Нещо не виждам светилници да свети църквата. Я иска света, май трябва да изгасим това, да може да видим да има светилници. Така. Да. И кое е маслото вече? Пастор го каза, това казах, пастор избърза. Исках да видим дали да ще разберете. Но, нека да го потвърдим пак с стих. Деяние 10 глава и там 38 стих ни се казва. Вижте. Как Бог помаза със Святия си Дух със сила. Исус от Назарет, който обикаляше, като правеше добрини и изцеляваше всички огнетявани от дявола, защото Бог беше с него. Вижте, Святия Дух. Когато имаме Святия Дух, както се казва Исус Христос, какво правеше? Добрини. Кога за последно са правени добрини? Няма да питам, вие ще се отговорите сами. Но каква беше разликата между пете разумни и пете неразумни? Каква беше разликата? Каква беше разликата, скъпи приятели? Имаха съдове. Нали така? А кои са съдовете? Кое е съд? Кое е съд? Кои са съдовете? Ще отвориме Деяние, 9 глава. И там от 10 стих до 15. Вижте какво се казва там. А в Дамаск имаше един ученик на име Анания и Господ му каза във видение, Анание. А той каза, ето ме Господи. И Господ му каза, стани и иди на улицата, която се нарича Права и попитай в къщата на Юда за един от Тарс на име Савел, защото ето той се моли. И видяло видение един човек на име Анания да влиза да полага ръце на него, за да прогледа. И Анания отговори, Господи, чул съм от мнозина за този човек колко зло е сторил на Твоите светии в Ерусалим. А тук той има власт от главните свещеници да върже всички, които призовават Твоето име. Но Господ му каза,
иди, защото той ми е избран съд, за да носи моето име пред езичници, царе и израилеви синове. Така, кой е съдът в момента? Съдовете. Кои са съдовете? Сърцето. Сърцето. Запомнете, съдовете тук в тази притча са твоето и моето сърце. Сега, искам да прочета един цитат от Елън Уайт, се казва. Казва се, че ще дойде време, когато пастори ще бъдат махнати, църкви затворени, библиите взети и тогава всеки ще остане сам за себе си. Пише ли го това в духът на пророчеството? Е, добре, сега имаме благодатно време, от тук на вора се говори. Ние с вас дали зареждаме нашите съдове, дали нашите светилници постоянно ги поддържаме, дали четем от тези светилници, дали постоянно ние с вас търсиме младоженеца, дали сме готови да посрещнеме младоженеца. Това са въпроси на всички, които трябва ние да се отговорим. Така, в Лука 4 глава, там първия стих, вижте какво ни се казва. Лука 4 глава и там първият стих. А Исус, пълен със Святия Дух, след като се върна от Йордан, беше воден от Духа из пустинята в продължение на 40 години. Щом Исус Христос имаше нужда от Святия Дух? А аз, грешникът, имам ли нужда от Святия Дух? Аз имам по-голяма нужда от Исус Христос, да имам Святия Дух. Ние с вас, за кога последно съм се молили Христос да ме изпълни с Духът си? Кога за последно съм се молили Христос да ме води с Духът си? Въпрос на всеки, който от вас ще говори. Но вижте, когато всеки един от вас има силата на Святия Дух, знаете ли какво се случва? Библията ще отговори, не аз. Деяние, 7 глава и там 55 стих. Познат до Бог, но когато човек е воден от Духът Божий, е, това ще получи всеки един от вас. А Стефан, като беше пълен със Светия Дух, погледна към небето и видя Божията слава и Исус, стоящ отдясно на Бога. Повечето случаи си питаме, Боже, молим се, бе, защо не ми отговаряш, бе, къде си, бе, Боже? А когато имаш Духът, Стефан, какво се случи с него? Беше убит. Когато хвърчат към тебе, летят камъни, ти как можеш да кажеш думите, Боже, прости им, те не знаят какво вършат. Но защо ги каза тези думи? Защото беше пълен със Святия Дух и видя Исус стоящ отясно. Ние жадуваме за тази гледка, нали така? Жадувате ли за тази гледка? Еми тогава време е да поискаме Духът Божий да ме води теб и мен. Така, знаете ли, много хора си казват, абе вече църквата не ми харесва, хората не ми харесват вече в църквата. Знаете ли защо се случва това нещо? Защото загубиха влиянието на Святия Дух. Когато имаш ти влиянието на Святия Дух, ти нямаш време за омраза, нямаш време за навис и всички останали лоши неща. Когато някой ти каже, бе, църквата, нищо не става вече от нея, от хората там нищо не става. Запомнете, че там има нещо проблем. Духът Божий някак си вече там няма място, защото вече омразата си е настанила мястото там. Запомнете, когато нямаш силата на Святия Дух, влиянието на Святия Дух, започват нещата да не ти харесват. Това не те спасява, това не те спасява. Вече да намираш косури, дори и на Исус ще дойде време да намерим косури. В Лука 11 глава, там 3 стих, вижте какво ни се казва. Бързам, тъй като времето бърза, и аз ще бързам това. Лука 11 глава и там 3 стих ни се казва. Вижте. Давай ни всеки ден, давай ни всеки ден ежедневния хляб. Това каза Исус. Ние с вас се молиме. Аз съм сигурен, че искате всеки дневно хлябът, който ми е нужен на теб и на мен. Но Библията казва, не само с... Благодаря ви.
Знаеш, ще го кажете, затова само спрях. Вижте, молиме се за хляба. Но, имам ли време за Божието Слово? Искам ли Бог, чрез Божия Дух, да ми открие това, което е записано тук? Не. Много е лесно да кажем, тия пете разумни не бяха готови, тия пете разумни са супер. Но тук се казва, че всички заспаха, нали така? И десете заспаха. Кои останаха? Тези, които имаха какво? Масло. А това съдът, който е в моето и твоето сърце, с какво трябваше да бъде заредено? Със Святия Дух. Питам се, ние с вас искаме ли Святия Дух или вече го имаме Святия Дух? Въпрос, на който ще отговори всеки един от вас. Така, много е важно ние с вас да се молиме за силата на Святия Дух. Деяние, 2 глава и 38 стих ни се казва. Деяние 2, 38. Вижте какво ни казва Божието Слово. А Петър им каза, покайте се, нека всеки от вас се кръсти в името на Исус Христос за прощаване на греховете ви и ще приемете дарът на Святия Дух. Добре, нека от повече от вас на 90% са тука кръстени. Но дали сме се покаяли истински? Дали сме се покаяли? Днес ще има кръщение. И вярвам, че с Божия помощ всеки един от тях ще получи дарът на Святия Дух. Кажете амин. Ама тези, които сме кръстени, какво трябва да направим? Петър го казва, покайте се. Добре, тук се казва, че Петър каза, покайте се. Но това думи на Петър ли са? Това думи на Петър ли са? Така, нека малко да върнем нещата малко назад. Матей, 4 глава, 17 стих. Да видим кой ги каза тези думи. От тогава Исус започна да проповядва, като казваше, покайте се, защото наближи небесното царство. Може да си кажем, това са думи на Петър, но, вижте, връщаме малко времето назад. Исус каза, покайте се, защото Божието царство наближи. Добре, да, 2000 години повече минаха, по Божието царство още го няма. Какво се случва? Искам да ви кажа, че Божието царство е по-близо. Но, дали сме готови? Бог каза, покайте си. Петър пак казва, покайте се. В Библията е записано много пъти, покайте се, за да можеш да получиш дарът на Святия Дух. Вижте, книгата Пътят към Христа ни казва, никой не може да заеме на никой. Знаете какво означава това? Никой не може да заеме на никой. Никой не може да спаси никой. Ако ти лично себе си не промениш, ако ти лично себе си не оставиш да се покаеш истински, няма как да отидеш да кажеш на другия, покай се. Защото ти, когато не си покаян, отиваш някого да посетиш, да го насърчиш, обаче започваме да си говорим за ланския сняг, помниш ли зимата, каква беше люта, па огреване ни стигна и така нататък и вече го няма. Когато ти имаш силата на Святия Дух, когато отидеш при твоя брат и сестра, ти тогава си изпълнен с Духът и говориш думите, ако твоя брат или сестра е сбъркал, ти си готов да му кажеш грехът в очите. А не да си погалим. Така, защо не може да си купим масло? Знаете ли, че ще дойде време, когато няма да може да си купим масло? Знаете ли, кога ще бъде това време, когато няма да може да си купим масло? Знаете ли, кога няма да може да получиме Святия Дух? Искам да ви питам, Христос какво прави в момента на небето? Ходатайства, нали така? Сега е момента да получиш Святия Дух. Когато Христос се отегли, вече е късно да получиш силата на Святия Дух. Днес е ден, казва Библията. Не казва утре, други ден и така нататък. Вижте, ако искате да получите дарът на Святия Дух, вижте, Христос казва дар. Той ти го дава даром, не ти казва, виж, ела, събери си толкова, толкова, толкова такава сума, ела, ще ти дам.
Той ти казва, даром, вземи го. Но аз и ти си казваме, Боже, има време, виж сега, трябва да направя това, трябва да свърша това. Дарът на Святия Дух може да се получи, докато Христос ходатайства за теб и мен. Когато Христос спре да ходатайства, няма как да си купиме. Тогава ще бъдем от кои? От петте разумни, нали така? От петте неразумни. Скъпи приятели, искам да ви разкажа един пример, тъй като времето е много бързо наистина. Една възрастна жена за първи път е дошла в църквата. И когато пастора свършил своята тема, тръгнал си е, обаче тя го спрява на вратата и казва, пасторе, може ли да ми отделиш малко време? Пасторът казал, да, може. Тя започнала да се представи, обаче пасторът казал, бе, нищо не ми говорила тази фамилия. И когато тя започнала да говори, пасторе, слушай сега. Аз имам две деца. Една дъщеря и един син. Обаче моята дъщеря, тъй като аз съм била в тези партии в комунистическо време, е членувала там. А те по принцип, знаете, по това време трудно е било да се проповядва, не се е вярвало в Христос, в Бог изобщо. И когато нейната дъщеря дошла и казала, мамо, искам да стана адвентистка. Какво ти адвентистка? Не, ставаш адвентистка, аз те затривам като моя дъщеря. Повече няма да бъдеш моя дъщеря. Дъщерята се е кръстила. И знаете ли майката какво е направила? Тъй като членувала в тази партия, имала 3 апартамента. Казала, ще те лиша от наследство. Няма да ти дам наследство на тебе. Знаете ли, дала всичко на сина. И в момента, който тя се е кръстила, тя спряла да говори със своята дъщеря. За нея само станал синът. Обаче минало известно време, 15 години, тя вече била възрастна жена и синът е дошъл при нея и казал, мамо, слушай сега, тъй като моите деца вече пораснаха, трябва да ти спратим в старчески дом. Моите деца, имаме 3 апартамента, аз имам 2 деца, един апартамент на това дете, другото на това дете да дам. Едно за мен и моята съпруга да стане. И майката, знаете ли как се почувства? Има ли майки тук? Когато дадеш на твоя син 3 апартамента и когато дойде време вече на стари години да си живее спокойно, идва синът и казва, слушай, мамо, трябва да отидеш в старческия дом. Знаете ли какво е направила тя? Синко, няма отида в старчески дом. Аз ще се оправя сама. Звънала на една своя стара приятелка и казала, може ли да седна 3-4 дни при теб? Тя казала, може, разбира се. Заповядай. Отишла и започнала да разказва своята възрастна жена, мъката на своята приятелка. И тя казва, бе, чакай, бе, ти нямаш ли една дъщеря? Абе, аз имам дъщеря, ама аз вече с нея над 15 години не си говоря с нея. Нито знам какво е станало с нея, къде е, женена ли е, деца има ли, нищо не знам за нея. Нямам никаква връзка. Добре, казала другата, защо не извънеш? Не мога да извънна. Аз толкова време не съм я търсил, сега да я търся, няма как да я търся. Обаче нейната приятелка настоява, слушай, потърси своята дъщеря. Тя не. Тя каза, слушай сега, аз ще намеря начин, ще намеря твоята дъщеря. Звънала 2-3 телефона, намерила телефона на дъщеря, звъннала и казала, един човек иска да говори с тебе. Обаче, когато майката взела телефона, обаче не знаела какво да каже. И казала една дума и дъщерята каза, майко, ма това ти си! Ти си майко! И дъщерята, майката започнала да плаче. И когато плакала, майката разказала какво се случило с нея и нея дъщеря казала, слушай сега, тъй като е късно в момента, утре сутрин съм при тебе. Дошла дъщерята при нея със своят мъж и нейните деца. И знаете ли какво е казал? Какво е казал според вас? Вашите майка ви кажат, ви лишава ви от наследство, няма да говориме с вас, сигурно бихме обърнали гръб. Нали така? На своите родители. Тя е казала, слушай майко, аз няма да те оставя на улицата. Ти ще дойдеш да живееш с мен. Обаче зетът се е намесил. И казва, слушай сега,
Тъй като преди една седмица от моята леля ми останал един апартамент, ти избирай дали да бъдеш с нас или ще дадем апартамент, в който ти да си живееш. Зетът те каза, въпреки че не е познавал никога. Обаче те какви били? Вярващи. Те били адвентисти от седмия ден. И знаете ли какво казала жената на този пастор? Искам да ги прочета тези думи. Тук на земята е имало истински хора. Възрастната жена е казала, тук на земята е имало истински хора. Искам да ви питам сега. Дъщерята е станала адвентистка. Синът послушва своята майка. Останал си е невярващ човек. В случая, кой е бил истинският? Въпреки, че двете са деца. И синът, и дъщерята. Можеше дъщерята да се направи на сърдит. Можеше. Но тя не. Веднага казала, майко, аз ще те прибера. Е, това е резултатът, които са адвентисти от седмия ден и имат дарът на Святия Дух. Те не знаят омразата. Те остават омразата на заден план, на план и гледат Христос, единствения Бог. Затова моето желание е към всички вас, към тази притча, да бъдем от петте разумни, които ще имат и светилници, които ще имат и какво? Ще отварят твоето сърце за Святия Дух, Христос да ги промени и обещай. И дела. Благодаря ти. Скъпи приятели, брати и сестри, запомнете. Вие знам, че искате да бъдете от петте разумни. Затова трябва да направим тези стъпки, да променим себе си. Не казвам, че е лесно. Лесно ще бъде с Христос. Когато получи силата на Святия Дух, тогава ще може да се промени. Затова нека Бог да ви благослови, да ви изпълни със силата на Святия Дух. И нека никога вашите светилници да не угасват. Нека винаги да бъдат пълни с масло. И да чакаме за връщането на младоженецът, който е Исус Христос. Кажете? Амин. Благодаря ви. Бог да ви благослови. Това ми беше достатъчно. Сега ли пастор въпрос? Добре, сега ще поканим пастора. Приятели, през седмицата дойдоха още 4 човека за кръщение, така че станахме 19. Опитахме се да видим кой къде, обаче не можахме да се ориентираме, защото кратка ни беше почивката, но поне тези, които са тук, ще ги помоля да излязат отпред. Хайде да не се притесняват. Тези, които сега минаха, да, всички излизайте, за да може другите да не се чувстват неловко. Има още едно семейство, не ги виждам тук, Юли и Вероника, ако са тук, да дойдат. Добре. Така, това са ни хората, които ще сключат завет с Бога, като включаме още двама, Юли и Вероника, едно семейство младо. Благодаря ви, сега може да седнете по местата си. Бог да ви благослови за избора ви. Приятели, изкарахме ги отпред, за да може да ги видите кои са точно, защото много хора не знаят кои са. Съжалявам, че семейството не можахме да ви ги представим. Ще ги видите до вечера. Те са срамежливи и бяха доста така притеснени за кръщението си, но ако Бог благоволи, до вечера ще бъдем заедно. Сега можем да поканим за песен, след което ще се помолим. Рая и Сами.
Смини, татко, ти горе у дома, за та мечтаем ден и нот. Смини, татко, ти горе у дома, за та мечтаем ден. Хиляди години да изминат, знам, пак ще се завърнеш от небе за нас. Хиляди години да изминат, знам, пак ще се завърнеш от небе за нас. Този час не ме забравяй, вземи ни у дома. Спомни си, татко, ти там в този час не ни забравяй, вземи ни у дома. Хиляди години знам, пак ще се завърнеш от небе за нас. Хиляди години да изминат, знам, пак ще се завърнеш от небе за нас. Мечтаем ден и нощ. Златен е онзи град, горе у дома, за там мечтаем ден и нощ. Хиляди години да изминат, знам, пак ще се за нас. Хиляди години да изминат, знам, пак ще се завърнеш от небе за нас. Амин. Да благодарим на Бога, след това на брата за хубавото изнесено слово и да благодарим на хористите също. Сега нека се спрем за една обща молитва. Боже небесни, беден ми езика, Господи, да обяснявам каква милост е към нас, човеците. Благодарим Ти, че все още продължаваш да ни обичаш, да показваш милост към нас. Господи, моля Те, прости ни. Грешни сме и недостойни пред Тебе, затова Те моля, прости ни. Боже, Ти си обещал, че ще ни дадеш Твоя свят дух. Затова Те моля, Господи, дай ни го в голяма мярка. Да има промяна, Господи, в нас, нека Твоя свят дух да не даде покорство, да нямаме осъдителен дух между нас, да имаме любовта Ти, Господи, и да показваме любовта Ти един към друг. Боже, оставяме нашите проблеми всичко в Твоите ръце, Ти да ги решаваш, да бъде Твоята воля за всичко. Смях да се моля в името на Исус Христа. Амин. Крещението ще бъде 7:30.